изпълните във второ място. Отворен къс маршрут Светимир Гранчанов и Даниел Симеонов. Резултатите ще са изнесени на информационно табло. Мъжете ще бъдат на маршрут 10 000 метра, 400 метра сборно. Припомням ви, първия и втория ден индивидуални стартове, третия ден разследване с разликата от отбора от първия и втория състезателен ден за Купа България. И вече официално Кирил водач. Ето го и на финала. 27, Иван Зяко 60, останал Лъчезар Илю 66-31, на 9 секунди след него Златко Каменаров и само на 1 секунда след Златко Каменаров Ивайло Каменаров. Първите двама разлика 20 секунди, третия до петия разлика 10 секунди. Старта! Старта! Ей! No, ¿querés? Hai, Muska. Мать, ну, умрел за его. Vai, Tomi! Vai, vai, vai! Vai, vai!
Браво! Минути 40 секунди. Сейчас 5-20 минут это... 22 минути с Мартинесом. А ты фонарь там по фонике? Более 7 минут някъде. Да, глупост е. Фърли карта, вземи изостава. Не ти Тони, на последно отиваш. Десно ти. Бяха 4 минути. Минути 40 секунди. Сейчас 5-20 минут это... 22 минути с Мартинесом. А ты фонарь там по фонике? Более 7 минут някъде. Да, глупост е. Фърли карта, вземи изостава. Не ти Тони, на последно отиваш. Десно ти.